Здравейте, хора! Днес ще правим... Чакайте малко. Днес ще ви показвам две неща. Ако имате кракната тока-бока и се случи така, че апартаментите ви са заключени, а преди сте можели да влизате, влезте в сайта, от който сте изтеглили. Аз в моя случай съм го изтеглил от на баща ми. Това. Просто той ми е спратил линк във Viber. Аз пък във Viber. В Telegram. И сега просто трябва да го рестартирате. Но в никакъв случай не трябва да си изтървате играта. Защото така, когато я изтъриете, губите абсолютно всичко. И сега можете да видите, че сега пък всичко ми е отворено. Сега само искам да направя едно нещо, защото имам една хендмейд писалка. Искам да я активизирам. Само малко, защото не мисля, че не е още не е готова. Така. Айде бе, писалки. Трябва да има живот за видеото. То вече има. И днес ще правим история. Така че нека да започваме. Аз ще кажа, историята ще бъде двойна. Тъй, че бъдете внимателни и следвайте история по история. Започваме с първата история. Историята ще се разказва за семейство, за мъж и жена, които искат да имат деца и ги получават. А втората ще се разказва за бакроните, които аз съм ги построил в тази къща тук с Рейнбола. Но ще ги видите в историята, така че нека да започваме. Добре, хора, и нека да започваме след 3, 2, 1. Скъпи, кога ще ходим на тази почивка? Не мога да търпя вече.
Спокойно, мило. Бра. Стига бе. Спокойно, мила. Много скоро ще отидеме. Даже съм планирал къде и кога. Сериозно? Кога? Точно утре! Ей! Добре, нека сега да влизаме, защото почти е станал. Почти сега го дават да вали. Тъй, че нека да се прибираме. Но, чакай. Вип! Скъпи, ти да не си ми купил? Да не си взел вип апартамент? Вип почивка? По принцип, бях много нървес да ти го кажа, но да, взел съм. Ей! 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 Добре. Нека сега да се прибираме, защото почва да вали. Айде, бързо! Ох, да, точно. Айде! Нека да се прибираме. Ох. Но, скъпи, ти как можа да вземеш тези VIP апартаменти? Защото ми е много мъчно за тебе, че си похарчил толкова много пари. Защото знам колко трудно се работи и като цяло да. Спокойно, скъпо. Имаме много пари. Само не искам да губиш писмото ни, защото така няма да можем да го вземем. Спокойно. Всичко ще бъде наред. Помогнете! Чудовища ме гонят! Помощ! Има ли някой? Чува ли ме? Някой чува ли ме? Няма никой! Аз съм голяма късметлика. Не съм! Помощ! Помощ! Чудовище ме гони! Сега ще те хвана! Не! Помощ! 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 Къде се озовах? Ужас! Не! Чувам чудовището! Надявам се да не види писмото. Да го сложа тук. Сега трябва да се скрия някъде. Помощ! Тук дали ще мога да се скрия? Не знам. Надявам се да не ме види. Къде си ти, човече? Тук ли си? Кой си прави игрички с мен? Ти ли си? Няма те. Писмо. Вип! Какво говоря аз? Ще си отидете на тайната почивка, без никой да знае. Ще го скрия тук.
Но сега къде си се скрила? Знам къде си се скрила. Не! Как така не си там? Добре, но аз вече знам. Добре, но аз вече знам къде си. Ха-ха! Тука си! Помощ! Хам. Здравейте, аз съм Глинда от Уикер и съм създателят на идеята за този сериал. За този мини сериал в един епизод. Така, затова искам да ви кажа, че сега сме в бъдещето. Така че сме в бъдещето. Чао! И да видите, че съм истинска магиосничка, ще вляза тук и няма да ме намерите след 3, 2, 1. Аз наистина ви казах, че няма да ме намерите, защото аз имам магически сили и се превръщам в корона. Но сега изчезна. Какво? Но все пак да видим бъдещето. Уау! Бъдещето. Ох, къде съм? Нали трябваше да бъда в ВИП, аз пък в ВИП, в болницата. Добре. Чакай поне да разгледам. Ето го! Да! Ето го! Ура! Но все пак нека да разгледаме какво има тук. Чудовище! Бързо! Оф, скъпа, аз съм толкова тъп, че забравих, че има вариант и да си покажеш, че си VIP с писмото, което го намерихме, и да си покажеш телефона. Добре, но къде ти е телефона? Чакай, аз съм го скрил, за да някой да не ни го открадне. Ето го, от тук. И сега можеш да видиш, че тук ми е билета. Така че сме сейфти. Добре. Ох! Ауч! Ох, много ме боли! Не! Ще излезе! Помощ! Скъпа! Какво става? Скъпа, какво става? Бързо звъни на 112! Добре, но къде ми е телефона? Не знам! Ето го! Ало! 112 ли? Жена ми ще ражда! Добре, успокойте се. Бързо, елате в хоспитала, в болницата, и ние ще я оправим. Добре, много бързо идваме.
Ох, скъпа, надявам се да родиш и то успешно. Ох, добре, скъпи. Добре, сега бързо взимаме я. Господине, това нали е вашата жена? Да. Може ли да я изчакате тук? Не, искам да присъствам. Добре. Така. Ще се видим на етажа за родилнята. Добре, така. Значи, бързо. Успокоихте ли се малко, мадам? Да. Добре. Така. Казах, че съм се успокоила ли? Не, много тежи. Имам бебе. Да, имам бебе. Добре. Бързо. Така. Може ли аз да дойда? Не е препоръчително, но... Добре, можете. Добре. Но трябва да си сложите маска. Задължително. Каквото трябва. Добре. Може ли просто да напусна? Да, може. Здравейте. Трябва да проверя точно къде е бебето. А само игнорирайте тази задълга. Точно тук е. Добре. Сега. Искам да ме чуете. Опа. Когато кажа да напъвате, напъвате. Добре? Да. Напъвайте! Напъвайте! Честито! Имате момиче. Не мога да повярвам. Най-накрая имам момиче. Не мога да повярвам наистина. На мама, момиченцето. Татко! Да! Бебенцето! Бебенцето ни! Много се радвам, че роди. Добре, сега. Нека сега да отидем на хотел. Докторе, нали можем да отидем на хотел? Да, разбира се. Здравейте, аз отново съм Глинда. Отново съм аз тук. И искам да ви кажа, че за сега се развива много добре прогресът и 100% ще има и втора част. Така че, сега, тук по принцип мъжът е имал много трудна работа и винаги е отричал, че ще ходят. Затова чак сега ще дойдат. Така че чао. Аз отивам с моите магически сили да се телепортирам. Бам! Най-накрая стигнахме. Ура! Най-накрая сме на почивка с Бебчо. По-скоро имах предвид с Русчо. Да. Добре, нека сега да помолим за стаята. Здравейте! Имаме за третия етаж VIP стая. Да, естествено. Ето ви ключа. Можете да отидете. Добре. Чао. Окей, нека сега да излеземе. И нека да си видиме хотела. Вау! Това е най-хубавия хотел, на който съм бил. Да, естествено. И аз това ще да кажа, скъпи. Нека да си оставиме ключа тук. И Бебчо. Бебчо, ти ще спинкаш малко, защото... Не, ти няма да спиш, той не иска да спи. Добре, нека сега да си отворим багажа. И нека да се преоблека.
в домашни дрехи. Така. Добре, тук имаме неща такива. Ето го. Чакайте малко. Добре, чакай сега. Я да си облека моите дрехи. Да си ги оставим. Аз ще ти заведа нещата. Тук ще ти подреди, може ли? Да, естествено. Добре. Айде. Опа. Така. И тук. Така. Добре, тези ще ги сложим тук. Така. Нека затвориме. Нека затвориме и тук. Нека да взема на бебето млякото. И нека да отидем при Бебчо. Ето Бебче. И. Добре. Сега нека аз да го подаря това. Явно имаме един същи вкус с моят. С моят гад. С моят такова. Добре. Все пак. Окей. Нека да се почиваме. Още искам. Много ми се спи. Сега ще отида да спа. И аз като цяло сега искам да ви кажа нещо. С Глинда. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващата част. Чао, чао!